Старинен храм Свети Великомъченик Минар в квартал Слатина, София, е построен по време на турското робство през 1872 година и е била посветена на Света Троица, тъй като по предание до края на 14 век на това място е имало манастир Света Троица, разрушен от турците, чието развалини се виждали чак до края на 17 век. През Втората световна война храма е бил посветен на Свети Терапонтий до 1957 година, тъй като съществува предание, че на това място е бил посечен самия Свети Терапонтий Сердикийски. Освен това, изградение на редута храм на земя собственост на храм Свети Мина през 1943 година е бил посветен на Света Троица с престол и на Свети Атанасий Велики. През 1957 година църквата е посветена на Свети Великомъченик Мина с храмов празник 11 ноември. В народното и църковно предание е известен и до днес като най-стария манастир в България, където е идвал Светият Атанасий Велики, патриарх Александрийски, във връзка с Сердикийския църковен събор през 343 година. Заседанията на събора се състояли от месец ноември 343 година до месец февруари 344 година в присъствието на 341 делегати, сред които и протоген Сердикийски. Съгласно статистически данни, най-високата точка в София се намира точно в район Слатина. Проучвайки усканите исторически данни за Сердикийския църковен събор на католически епископ Петър Богдан от 1653 година и на пътешественика Тафернер от 1665 година, може да се извади заключение, че събора се е състоял в един стар манастир Света Троица, чиято църква е строена преди 1400 години, т.е. 265 година след Христа, вън от град Сердика, под хълма Триада. В съчинението си Български твърдини от 1971 година историкът Иван Богдан заключава така: по-вероятно е събора да е заседавал в издигнатия в ранно-византийската епоха манастир Света Троица на възвишението източно от Сердика, недалеч от възникналото около края на 18 век Софийско село Слатина, днес квартал Слатина. През всички периоди храм Свети Великомъченик Мина е обслужвал нуждите на бившото село Слатина. Северно от храма са се намирали селските гробища, където са били погребани английските лици, загинали през 1943-44 година при бомбардирането на София. През 1955 година храма е обявен за паметник на културата, автентичен и единствен от 19 век на територията на София, а през 1989 година и като архитектурно-художествен паметник на културата. Църквата е еднокорабна, засводена с една цилиндрична апсида без притвор. Стенописи. Запазени са само в апсидната ниша 8 фигури на църковни отци и фигурата на Света Богородица Ширшия небес. В контаха на тях. В проскомедийната ниша е сцената Христос – жертва, а в спомагателната ниша е Сретение Христово. Състоянието на стенописите е лошо покрито с варна бадъна, надраскани. В царския пояс иконите са от края на 19 век от неизвестен, опитен, много добър късновъзрожденски зограф. В апостолския пояс, съгласно протокол от 1989 година, е имало 17 икони от 19 век, нарисувани от същия зограф, с много добри художествени качества. Тронът е дъщен с иконата Христос Архиерей от 19 век. Храм Свети Великомъченик Мина има висока културно-историческа стойност като паметник, единствен от 19 век на територията на София.
След разрушаването му по време на турското робство, няколко са селяни, чието имена и до днес стоят вдълбани на камена плоча, построяват храм Свети Мина. Скоро след това църквата става убежище за апостола на свободата Васил Левски и неговите революционни комитети, а след време и цар Борис III подпомага храма, което е достоено с паметни плочи. В последните години обаче това свято място тъне в упадък, забравено от наследниците на тези светли личности. Необходима е специализирана реставрационна и консервационна дейност, освен ремонт и изграждане на ограда, камбанария и нова камбана. За възстановяването на храма са необходими 100 000 лева, от които са набрани близо 30 000. Храм Свети Мина се намира на адрес София, улица Гео Милев, 71. Дарения се приемат и на свещопродавницата в храм Света Троица, улица Манастирска, номер 45. С благословението на Негово Светейшество Софийския митрополит и български патриарх Неофит, днес в деня, когато отдаваме чест, поклонение и духовно уважение към светия мъченик, страдалец, воин Христов, Свети Мина, чудотвореца, сме се събрали на това прекрасно място, за да отдадем, както подобава на православни християни, Божието Богу. Почитаме днес с особена ревност памета на Свети Мина, който е небесен закрилник на всеки един от нас, който достигна до такова дръзновение пред Бога, че каквото попросим от Него и Той го принесе пред Божия престол да получим. Затова и Свети Мина, който е бърз помощник на всеки, се украси с венеца да бъде покровител на семейството, на децата, да бъде застъпник пред Бога за всеки, който е тръгнал да следва Светото Евангелие, да изпълнява заповедите Христови и да отдава живота си Нему. Събрали сме се тук да почетем паметта на Свети Мина, небесния покровител и патрон на храма, който е пред нашите очи. А също така духовно бихме казали и богослужебно да го възкресим, както и да отбележим 150 години от неговото съществуване. Един храм, който говори за любовта и предаността на софиянци към личността на Свети Мина. Храм, който е намолен и който както във времето, така и днес правим всичко възможно да бъде духовен пристан за всички, та онези, които влизат в него, да си припомнят живота, служението, подвига и мъченичеството на Свети Мина. Правейки днес духовно богослужебно възпоменание и прекланяйки се пред Светия Христов воин и страдалец и мъченик, ние си припомняме за годините, в които живееше той, времето, в което живя, и свидетелството, което даде за Евангелието, за името Христово, за Царството Небесно. Свети великомъченик Мина живя в трудни и тежки години, когато в Римската империя господаруваше Диоклетиан и Максимилиан, двама римски императори, които гонеха и преследваха християните, като ги заставяха да се отричат от своя Бог и се стремяха със всички сили да запушат и ушите, а и най-вече словото в сърцето
и устата на мъчениците, свидетелите да не проповядват Христа Бога, а народът да не чува това благовестие. Свети Мина, гледайки богоборчеството на империята, за да служи Богу с чисто сърце и душа, остави императорското звание, което му беше дадено да бъде воин в Римската империя. Замина за пустинята, където избяга от света, посвети живота си в молитва, в пост и бдение Богу, но не можеше да търпи, да трае и да гледа онова, което се случваше на християните. Затова отиде и свидетелствуваше, засвидетелствува Христовата вяра в Египет, където живееше и се подвизаваше там сред езичници и управници народни. Заради своята твърда вяра, заради това, че следва в пълнота Господа Исуса Христа, той беше подложен на нечовешки мъчения и изтезания. Няма мъчения, които да не претърпя, но въпреки всичко той устоя и се показа мъжествен и изпълнител на званието, което беше приел да бъде Христов воин. Един от помощниците на градоначалника, който се стремеше да мъчи и стезава с такива мъчения светец, защото да се откаже от своята вяра, отиде при него и му каза: виждаш, че той е търпелив, че той е мъжествен и че няма да предаде своята вяра пред каквото и да го изправим. Затова разпореди да бъде убит. Свети Мина беше изведен извън града и обезглавен, пострада мъченически за вярата, като и след като си отиде от този свят, посегнаха на неговото тяло езичниците, като го изгориха, а християните запазиха частици от костите, които бяха останали, за свидетелство и благословение, за свидетелство на силата и мощта на човека, пред човеците свидетелствуващ Бога, и за благословение на онези, които следват Христа, да знаят, че Божията благодат спасява и увенчава човека с нетленния венец, най-вече да бъде не само наследник, но и населник на Царството Небесно. Почитаме го от началото на трети век до ден днешен. Целият християнски род го почита и му се прекланя и има неговия подвиг, неговия живот като пример за подражание. Почитайки днес неговата памет, ние се насърчаваме да му подражаваме на силната вяра, на предаността, която е имал към Бога и която ни завещава, да му подражаваме в надеждата, любовта, търпението и най-вече в истинската, съкровенната любов, която е дълготърпелива и която винаги всичко прощава. Свети Мина се украси с любовта Христова, тази, която е над плътската, над любовта, която дай да ти дам и ми върни, защото съм ти дал, а е любов, която е да обичаш своите врагове. Една сила и мощ, която езичниците не проумяваха, как може да те бичуват, да те наказват, да те убиват, а ти да обичаш и да благославяш и да се молиш за своите гонители и мъчители. Тази любов ни завещава Свети Мина. Не само да я проявяваме един към друг, но и към всички, които са около нас, и давайки доброто свидетелство, да се изпълва светът, в който живеем, с истинско благоволение Божие между човеците, с радост, с мир и подражание. Изказвам благодарност за организирането на днешния празник тук в дворите на старинния храм Свети Мина на отец Антон. Поздравявам него, отците и всички вас от името на негово светейшество Софийския митрополит и български патриарх Неофит и ви желая Бог по молитвите на Свети Мина
да ви благославя и да ви дава потребното, за да живеете радостно, щастливо, достойно и благодатно. Нека храмът, който е зад нас и който украсява тези предели, в свое време, каквото и желанието на Негово Светейшество, да бъде ремонтиран, да бъде стегнат, да бъде наистина приведен в такъв благонравен, благочестив и вид, красив и приветлив и благоустроен, за да се превърне отново духовен пристан за всички, които го посещават, които служат, които се молят и които просят от Бога чрез свети имена милост. Дай Боже да се събираме тук само по достойни, благодатни и мили поводи. Изказвам благодарност на всички, които се потрудиха за този прекрасен ден, празничен, за организацията. Бог на всички да въздава и дай Боже, виждайки благословението на светимина, всички ние да идваме, да се връщаме тук и да прославяме Бога. Честит и благословен празник, Божието благословение и Неговата велика милост да бъдат върху всички вас. Амин. На многая и благая лета. И само на хубави поводи да се събираме в този храм. Благодарим сърдечно за хубавите думи на Отец Престоятели и дай Боже заедно с отците, с църковните настоятели и с верния народ този храм да се въздигне и да заеме своето достойно място в духовния живот и богослужебен, и социален, и културно просветен на жителите, които живеят, хората, които живеят тук. Митрополията, лицето на Негово Светейшество, милее за храма и за това и ти получи това назначение, което е с надеждата, че храмът в най-скоро време ще бъде въздигнат, обновен за радост и утеха на всички. Жив и здрав!
Yeah.